Здравейте, прекрасни! Днес ще приготвим негърче. Един много сочен, много вкусен, много шоколадов сладкиш, който просто е прекрасен. Нека да започнем. Имаме 3 яйца, размер L. Имаме 6 супени лъжици захар, като тук съм сложила и едно пакетче ванилена захар. Имаме 125 мл прясно мляко. Имаме 125 мл олио, като може да си смешате половината олио, половината масло или да използвате само масло, но аз предпочитам да го направя с олио, защото така сладкишът става още по-сочен. Тук имаме 5 супени лъжици какао, като аз го замених с Несквик, тъй като се окажа, че какаото ми е свършило. Тук имаме 6 супени лъжици брашно, като към него съм прибавила една чайна лъжичка сода и една щипка сол. Нека да започнем с това сладко изкушение. Разбиваме си яйцата на хубав крем. След като сме получили този хубав крем, ще си добавим млякото и олиото. Ще разбъркаме отново. Идва ред на брашното и какаото, което в нашия случай в Несквик. Надявам се да се получи нещо. След като сме си разбъркали всичко, сместа остава малко по-рядичка, но това е нормално. Си подготвяме една тавичка, в която ще си изсипем сместа. Предварително сме си пуснали фурната да загрява на 180 градуса.
И нека да видим какво ще се получи. След като сме сложили негърчето във фурната на 180 градуса за около 30-40 минути, зависи от всяка фурна различно, или просто проверяваме с клечка и печем до готовност. Тук съм сложила, това е заливката за нашия сладкиш. Имаме 5 супени лъжици Nesquik и силно се надявам да се получи нещо с него, но както казах, оказа се, че нямаме какао вкъщи. 200 мл прясно мляко и 100 мл олио, като може да си го замените с масло, което може би ще е най-хубаво. Но и така става. Слагаме си го на котлона. Го разбъркваме хубаво. Това е сместа, която трябва да се получи. Леко сгъстена, но не много. Все пак това е заливка, не е гарнир. И разбира се, аз докато готвя, погледнете какво е сътворила моята дъщеря Емили. Емили, какво си направила? Скачаш ли? Нашето сладкишче е готово. Пече се на 180 градуса около 30 минути. След което го оставих леко да поизстине, съвсем мъничко, 10-15 минутки, за да не го режа горещо. И сега ще го нарежа и ще го сиропирам. Виждате колко е мекичко. Сега ще го набоцкаме с виличка, за да може сиропчето да навлезне навсякъде, да стане още по-сочно. И ще го залеем.